Добър ден, приятели! Мотористи, значи правя това видео, за да кажа, че днеска 2025 година мотосезон има в град Добрич. Чакам мои колеги, мотористи, да дойдат тук да се съберем и да отидем да се съединим в събора, където ще състои в град Добрич. И ще направим откриването на 2025 година мотосезона. Чао, до след малко! Gideyim şu anda bir kız arkadaşın yanına. Onlarla buluşacağım. Oradan sonra bir daha gideceğiz Sabora. Motor açılışına. Normalde ben Almanya'da grubum vardı. Şu anda Bulgaristan'a taşındım. Sürümler nasip etsin bize. 25-та година и дано Господ безопасно каране по пътищата и хубаво, славно, без проблем, без грешки. Пожелавам на всички мотористи за тая година. Сега отивам в Shell, бензиностанцията, да се видя с едни мои приятели, които ме чакат там. Се разбрахме да се съберем и оттам ще съединим към събора. И за първи път се включвам в този събор. Дано да ми стане приятно. Екаре пристигнахме в Shell. Моите познати още ги няма тук. Не са дошли още. Нищо. Аз ще им се обадя. Те са тук близо живеят. Къде са приятелите, които ги чакаме? Добър ден! Ами, ще види. Що? Нали ти казах, като тръгнеш да звъниш, че тръгвам? Нищо бе, не е проблем. Не бяхме готови. Зарежда ми се батерията още на телефона и затова вътре. В камерата снимата. Щото сина ми с нетърпение чака и той да гледа. Здравей! Значи дойде този ден? Дойде този ден да караме, нали? Господ да ни даде спорно каране тази година. Да. Дано успешен сезон да е. Значи събрахме се сега колегите, пътуваме към събор. Към събора се събираме с другите групи мотористи. Екаре е колежката ми, която карахме курса заедно с нея за мотор, за А категория. И днеска ни е първият ден да караме с нея мотор. Ще се видим на събора вече пак.
Къде са приятелите всичките, мотористи. Тук ли ще го паркираме? Тук, нали? Николиче, ще караме ли? Даваш назад, аз отивам напред без малко. Да. Аз се като давам назад. Да? Искам да го оправя. Аз го забравям, че то си е автоматик и... И трудно. Тъй ли? Да. Защото и карам и два мотора, АТВ и ТОС, и АТВ-то е на ръчка, ТОС е на автоматик и нещо ми се обърква после. Ама хубав ти мотора, бе. Ти не трябва да виждала, бе. Хубав е мотора, хубав. За нея стига. Тя е малък човек. Къде са приятели? Тук мотористите всички се събираме в този събор. И аз за първи път се включвам. До сега съм била в Германия. Там правихме събора. Там имах група. И сега вече полека станахме двама, трима. И имам още мотористи, които като дойдат, като се съберем, една собствена група ще се направим, ако може. И те нататък. И след малко пак ще се види. Предполагам, че ще ми простите неудобството, което ви причиних с стартирането на поведението на битието. Организира се, не забравяйте, открити регистрирани мотоклуба в Добрич. Орлите, Ските Минор и Добруджански брака. Мога да ви пожелая безаварийен сезон. Помагайте на късмета с премерен риск. Бъдете силни, действайте, защото миналата година, които спомнят, се получи непредвиден инцидент точно преди нашето откриване. С лош завършник. От трите клуба, повтарям, ви пожелаваме безаварен мотосезон, нови километри, приятелства, срещи само с ценни за вас хора. Сега предавам микрофона за свещеник. Исмет, познаваше Николинка. Как е ти Николина, къде съпруга ти и той се е запалил. Ами покрай мотористи, кой може да устои? Къде събора моето момче. Къде това е Българо-Добричкия събор. Град Добрич. Тук събираме се и след малко ще тръгнем. След малко ще тръгнем да правим, да караме за 2025 година откриване на сезона. Ще кара. Да, дяба, карай. Карай. Нали ще вас снима? Полека.
Хайде! Значи полицаите патрулират и хубава организация са направили за мотористите. Това ми хареса. Полицаите на всяко кръстовище контролират движението на моторни превозни средства. Значи за мотористите са направили добра организация. Това ми хареса. Браво на полицаите. Възхищих се. Аз за първи път се включвам в мотосезон в Добрич. Бях в Германия, там е също, там е 100% организацията е добре с полицаите, нали? Към мотористите. Обаче и тук също ми направи впечатлението. Браво на полицаите. Хубава организация.
Haydi Nikulinci. Добре, за сега правим обиколка из града. Сега трябва да говоря и на турски. Şu anda Dobruç şehrinde, Bulgaristan, katıldım motor açılışına 2025. Polisler de iyi işine bakıyorlar. Vallahi beğendim. İyi, organizasyonu iyi yapmışlar. Tüm Krastovişleri durgutmuşlar. Motorların gezeceği yerlerden. Eyvallah onlara. Beğendim. Beğendim. Bakın yolu görebilirseniz hazırlıksız yakalandım çünkü 1 saat kala bana haber geldi hani bugün sabor var. Buraya bak ne oluyor. Cadde doldu motorlarla. Buraya bakın. Bilmem görebilirseniz. Öbür kameramı hazırlayamadım. Çünkü son anda bana haber verdiler. Ben de şimdi kaskanın kamerasını çekeyim Sadi. Hatasız, belasız, kazasız 2025 yılını kazasız sürümler nasip etsin. Bakın buraya bakın. Şimdi polisler bak nasıl organizasyon yapmışlar. Buradan. Evet, saygımız büyük. Bugün onlara karşı çünkü onlar da bizi koruyorlar. Eyvallah polislerimize şimdilik. Dikkatli sürelim. Bakın ne oluyor. Polisler burada da tıkamışlar. Eyvallah. Allah. Onlara
İyi koruyorlar bizi. Arkadaşlarımı bırakmayayım. Vallahi. Arkadaşım haber vermese bana benim haberim olmayacak. Hani bugün açılış yapıyorlar. Ben de töbüle torunumu alacağım. Motora katılacağım onunla. İleride de polis var konvoyu getiren. Bakın görebilirseniz. Selam verelim. Meraklı olanlar çekiler bizi. İşte arkadaşlar böyle. Bugün hava da güzel. Vallahi keyifli motor sürüş oluyor. İnşallah bütün sene de öyle keyifli motor sürüşümüz olur. Bakın kardeşim, bakın akıllı. Bakın ne oluyor. Önden de polis var. Arkadan da konvoyu getiren polis var. Bakın arkadaşlar de buradan da kapamışlar yolları. İşte böyle. Dobruş'te bugün günümüz böyle geçiyor. İşte küçük kasaba böyle geçiverdik. Selam verelim. İnsanlara, bize bakanlara da. İşte o bir kolkamız bu kadar.